Един ден, хора, никога не мислех, че ще стоя тук. Най-последното нещо на Дабан-бан. Да, знаете, гол съм, защото то много ми е горещо, ще се облека. По-късното видео. Joyphanium Sapu? He must go hurt trying to flee the darkness. Now this is even better than actually finding him. We can use this to lure him to wherever we want. Come with me. I hate to use my supreme knowledge about Joyphanium against my own kind, but Ето вече съм горещо. Ще човека. И монстър изглава. Което и нещо, Суринджон. What the fuck? The fuck, bro? Къде? Какво е той? Върнах се в стария дом. Жака, аз нямам ли тази карта, бе? Аха, да, имам. Интересно. Една карта пресеше, но и нещо и там аз намерих една врата, която можах да отворя. И сега след като намерих картичката, знаете какво отивам да правя? Чакай, къде беше хора на града? Вей, забравя. Ето. Суринджон е гей. Не мисля да говоря с него сега. Просто трябва сега да се върна обратно. Но ако не бъркам... А къде беше оно и ту смарта? Аха, мисля, че е тука. Чакай, тази врата беше отворена. Не помня да беше отворена тази врата. What the hell? Oh my god, no way. Мистер Риск ще си изкачи по стълбата на късмет и ще намери той, който иска. Да. А де отиде оно и нещо, е? What the fuck?
Ехо, кой е тук? Никой. Чакай, аз нямам ли вече карта? Аз нямам ли вече картата? Хора, не правим историята по Бан-Бан. Видя. Интересно. What the fuck? Ето защо не могат да ги отровят. Той е прекалено бърз и може и да се скрие. Прекалено е тъп, прекалено е умен, а пък тия не ги знае. Окей, ай. What the fuck was that? What the mother... кой му дреме, просто се варям. И той видео свършва, пътехте.